Ти се облъскаш, бе. Комара ми се дърви, бе. Микро, не, че го. Абе, я малко съм образен както говори. Единия плюс е 21 минути шкапи по принцип. То това рейс е 15 минути. Даже по-малко. Едут се и ги изчакаме да дойдат. Няма да успеем да го направим, значи. Какво правиш? Извини се, бе, Луд. За Сега кое пъти се за извиня? ремонта. Ма блъснаме 3 пъти, бе, Луд. Ти ме облъскаш, бе. Аз ще блъскам, като ти ме блъскаш, бе. Ти ме облъсна първи. Ми си извинява, бе. Чакай, има ли още Абе, първо? гледай се работа. Ама съм. Че си безмозъчен, мане, често така. Ако нямаш това да правиш, блъскай се. Бах ти идет. И ако сме това, стартвам направо. Наистина си бавно разбира. Какво правиш, аре спире, бе, Луд? Не го занимавам това не с тебе, бе. Какво да спирам? Аре спири, ти казах, не ми се Аре, давай. обяснявай, бе. Абе, спири, не ми се обяснявай, бе, момче. Гледай се работа. Направо и вече шкапи, иди направо. В момента сме 34. Само на паркинга са към 4 минути. Всички ли джойнахте? Гледал съм ви снимата. Добре, стартвам. Я обиколки, нали, или? 2-1. Нах! Я ди ръцете, ди ръцете. БМВ-то ви кешаваме това. Ди. За какво? Не, той намалял да ми направи така. Камто диги с ръцете. За какво? Има ли значение за какво, бе? Прави се интересен кам, ти си платиш тук, където ме блъскаш, ти се правиш интересен и бяга. Ти ме облъсна първи, ама не. Абе, няма малко с уважение, бе, имаш оръжие насочено срещу тебе, бе. Я ди ръцете, ти казах, бе. Айде, дигнал съм. Пари нямам вече. Надяваме се, Бе, как ти направил? Си изплата ремонт са. какво да взема от тебе. Оф, Ще си ще се убия. Ама не мога да разбера за какво го правиш. За какво го правя? Има ли значение за какво го правя? Аз така спири колата ти. Абе, какво е така, бе? Какво е така, бе? Ти два пъти ме блъсна, бе, от Моля? сервиз, аз тъкмо си оправих, когато ти ме Еми ти блъскаш е излизаш и така. ме блъскаш отзади. Кой те блъска е така, бе, брат? Ти ме блъсна и така. Еми ще блъснам и като не спираш и бегаш, ще блъсна, а? Не спирам и бягам. Добре, ще видим. Точно така, другия път внимай. Какво ще видим, бе, брат? Какво ще видим? Да не си някаква гледачка да гледаш. На кафенце. Искаш ли? Гледай тя си, чашка. каквото си искаш. Гледай на кафенце, брат, ето. Виж на кенче. Ако мога да гледаш на кенчета. Гледай. Айде си бавно развиваш, мане. Аре, бе.
Кое бавно развиваш, бе? Кое бавно развиваш, бе? Я малко с уважение, бе. Чакай, какво ще правиш? Ще го крадеш колата? Какво посягаш, бе?